Яна дойдя до кавала. След теб да викна, запея. Песни юнашки, хайдушки. Песни за вехти войводи. За чавдар, страшен хайдутин. За чавдар, вехта войвода. Синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска нашата земя хубава. Само романтика ли има в живота и в делата на тези момци? И за това ще си говорим тази вечер с нашите гости. Нека да ги посрещнем. Професор Цветана Георгиева, историка-османист, антрополог и етнограф, един от пионерите на модерната османистика след Втората световна война, преподавател в Софийския, Нов български, Великотърновски и Благоевградски университети, съавтор на последната писана история на България в три тома, учител на няколко поколения български историци. Професор Иван Тютюнджиев, преподавателя по история на българския народ от 15 до 17 век в Великотърновския и Пловдивския университети, изследовател на българското общество и църква, който определя хайдутството като специфична изява на българската антиосманска съпротива с преобладаващи елементи на социален протест. Доцент Русица Градева от Института за балканистика при Българската академия на науките, преподавател в Американския университет, една от водещите османисти в българската наука, специалист по османско право и участник в дълбокия процес на демитологизиране на познанието, подет в последните години от историци, антрополози и литературни критици. Професор Николай Аретов, ученият филолог от Института за литература при Българската академия на науките, проследил появата на народния отмъстител в националната митология и българския фолклор като продукт повече на желанието, отколкото на историческите факти. Тук разбира се и нашата вярна аудитория, учениците от Румънската гимназия, от 137 училище, студентите от Историческия факултет на Софийския университет и Университета за национално и световно стопанство. Разчитам на вашата активност, както и на вашата активност, уважаеми зрители, в нашата Facebook страница за най-активните от вас. Ето тези чудесни книги, които са ни предоставени от издателство Жанет 45 и книжарници Хеликон. Още веднъж ви призовавам да бъдете активни с вашите въпроси. Преди да започнем дискусията тази вечер, да чуем какво ни казва един известен революционер, който също е познал вкуса на хайдушкия живот, Христо Македонски, за това какво се е случило преди 140 години. Думата хайдути не само, че не се считаше за нещо позорно и лошо, но хайдутството се смяташе като възвишено занятие. Притиснати и съсипани материално и морално, българите, ограбвани от паши, султани и бегове, не можеха да гледат на хайдутите с лошо око, защото тяхната цел беше да убиват и да гонят тия мъчители на християните. Отначало хайдутството е имало тесни цели. Отмъщението за нанесени обиди, грабежи, обезчестявания, убивания на родители, братя и сестри. Но после хайдутинът при изпъкването си се е метаморфозирал в бунтовник с широки национални цели. Хайдутинът се явява прототип на бунтовника. Хайдутинът се явява прототип на бунтовника, казва в почти края на 19 век Христо Македонски. Обаче, откъде възниква това явление? Или може би да започнем от там. Какво означава хайдути? Така поставен въпрос, може да има много отговори. Да се концентрираме в най-точните. Ако къде започва, това е един въпрос, който би могъл да се конкретизира или по-скоро се конкретизира в така изследователската литература. Единия вариант – наследство от средновековна България. Втория вариант – специфична форма на съпротива, породена около османското завоевание. Мисля, че и двата варианта биха могли да се определят като не много точни, но верни. От средновековието ни е известно, значи, в добавките към Бориловия синодник има анатема за тези, които грабят
къщите на християните, които убиват по пътищата и така нататък. След това имаме примера на Момчил, т.е. документиран от разказ на Йоан Кантакузин и на така един турски поет. И след това обаче имаме много дребни, разпръснати сведения, от които може да останем с впечатление за едно, както бихме казали сега, милитаризиране на българите и не само на българите, на балканците. Като имате предвид и завоеванието, и настъпилите след това между особите. Казвате нещо много любопитно, защото през средновековието това, което цитирате от Бориловия синодик, очевидно откровено става въпрос за разбойници, а Момчил юнак едва ли може да бъде наречен разбойник? Кое? Момчил. Момчил. Ами, Момчил... Тоест, докъде е разбойничеството, къде е антиосманското и сега, социалното Момчил, движение при Хидоти? Както разказва и Йоан Кантакузин, е стратиот. И, но понеже много навлиза в чужди територии и ги граби със своя отряд, византийския император го уволнява. И тогава той формира един отряд от 5000 души, отива в сръбската армия, там пък се запознава с Йоан Кантакузин, по 5000 отряд за онези времена, вероятно е сериозна бойна единица, той има и пешаци, и конници, добре е описано в изворите и съответно става отначало така сътрудник на Кантакузин, а после на Покав, на патриарха и така да се каже владетелското семейство, където сега трябва да припомня вероятно за една борба, за много силна така вътрешна гражданска война между аристокрацията столичната и провинциалната, начало на провинциалната Иван Кантакузин, което е едно страхотно сътресение. Опасявам се обаче, че както започнахме, трудно ще можем да достигнем до началото на османското завоевание съществено. Така че, нека да се концентрираме. Какво общо има Момчил като предвестник на хайдутите, доцент Градева? Ами, мисля, че всъщност тук Ерих Хобсбаум идва на помощ с неговото така, по-общо представяне на примитивния бунтовник и на бандита, но бандита в така, този малко героизиран образ. Тоест, едновременно той е и разбойник, но в много случаи може да влезе в категорията социален, а в, тъй като в случая имаме и друго религиозно, друго етническо господство и да бъде схващано понякога и като протест срещу управлението османското. Какво означава в този ред на мисли самата дума хайдутин? Думата означава, ясно е какво означава човек извън закона и разбойника, който се преосмисля. Но аз бих предложил... Това е смисъла, е буквално какво би означавало? Разбойник. Разбойник. Категорично, османските документи, хайдут е равно на разбойник. Бих предложил едно по-друго начало на хайдутството и то е свързано с Раковски. Значи, да. Раковски създава образа на хайдутите. Да. От там много мощно всички го повтарят. Но преди Раковски, всъщност, като че ли не присъства много в българската словесност. Май Паисий не знае за хайдутите, още по-малко за хайдутско движение, и Софроний не знае, и другите. И след това мъчително и не чак толкова категорично, днеска проверих Найден Геров, който е свързан с така добронамерено настроен към революционното движение и пише едни доста кървави така стихове. 1904 година в своя речник прочут дефинира хайдутин като разбойник. Еднозначно без второ значение.
Самата дума обаче с какъв происход? Ако позволите да внеса малко ред в тези понятия. Според известния нас езиковец Стефан Бладенов, в корена на думата хайдут, хайдук, хайдутин е турско-татарското хайда, със значение на нашественик, скитник, грабител. Руският учен държавен смята, че името трябва да се изведе от арабското хат, със значение на смущаван, безпокоя. Оттам влиза в турския и се получава думата хайдамак, гоня, преследвам, а от турския влиза в унгарския и според Боян Пенев, от унгарския влиза във всички европейски езици, все с този смисъл, нали, който посочи и колегата. Значенията са близки, но това е чисто филологическата страна на въпроса. По-същественият въпрос е как ние разбираме хайдутството и как... По-скоро съвремениците как го разбират. Да, това е интересно. Аз мисля, че съм част от съвременниците. Имам предвид в това време, едва ли сте. Да. В турски език винаги превода на тази дума е свързан с разбойник, грабител. Докато ако отворим нашия тълковен речник, ще видим, че там има съвсем друго понятие. Борец за народна свобода, човек, който жертва живота си и така нататък. Там могат да се видят тези определения, но във всеки случай те са крайно противоречиви. И това касае всъщност същината на хайдутството като явление в българския исторически живот. Разбира се, това, което каза колегата за определението за Нараковски, то наистина е първото определение. Аз бих искал да го представя на нашите зрители точно като цитат, защото от него тръгва една оценка, която ще господства столетия наред. Столетия не, но близо столетия. Нали? И малко повече даже. Да, да, в нашата историография и в нашата обществена мисъл. Тараковски казва буквално в своето съчинение български хайдут и следното. Хайдут не значи разбойник, нито тат, нито лош човек за българина днес, но значи юнак, унеправдан или обезчестен, или похитен от турската свирепа власт, който отива самоволно по горите и планините и иска с въоръжена ръка сам да дири отмъщение от губителните турци и така нататък, и така нататък. Сега, тази представа, всъщност той оценява сам себе си, нали? Ние не можем да очакваме някакво друга преценка от него за хайдутина. Тази представа обаче става и трайно заляга в така българската възрожденска литература. И Петко Славейков, и Каравелов по същия начин характеризират, и Ботев, разбира се, по същия начин характеризират хайдутството. Дори нещо повече, първият сериозен учен, родоначалника на модерната историческа наука за България, Константин Иричик, гледа на хайдутите като на горски рицари. Тоест, този романтизъм, който идва от Европа, наистина добива почва и у нас. В периода след освобождението имаме същото отношение на българските учени. Между прочим, то се диктува от няколко фактора. На първо място това, че на предходната епоха се гледа крайно отрицателно. Това е времето на османското владичество. И в интерес на истина трябва да кажем, че ние някакви изявени големи имена на изследователи от този период на хайдутството нямаме. Големите личности, големите учени от тази епоха са след Тиричек, да речем, Златарски, Ников, Мутафчиев, Йордан Иванов, които са насочили своите усилия в средновековието. Тоест, са медиевисти. Ако позволите само да завърша, защото това според мен е много важно при оценка на хайдутството като движение или като явление, след 9 септември има една рязка промяна в това отношение. Романтизма се засилва, но се вкарват нови социални такива съставки, елементи, които тогавашното гуру на марксистско-ленинската философия Тодор Павлов на едно съвещание поставя задачите пред историческата наука. И там целта е вече да се покаже социалната борба, ролята на експлоатацията. Все въпроси на хайдутите започва да се говори и пише за тях като народни синове и дъщери с пряката алюзия към партизаните, които се считат за техни наследници. Тоест, прокарва се една тенденция, която никак не обслужва историческата наука, нито пък
формира правилен образ на хайдутина в българското общество. Затова предлагам сега да се върнем към времето на самите хайдути, за да видим как пък чуждестранните пътешественици, които са минавали през нашите земи, са ги възприемали. Само една малка бележка.